И си задаваме въпроса дали България прави или ще направи в близките седмици рязък завой по отношение на Македония. Едно интервю пред Financial Times на новия ни премиер повдигна нови въпроси и поканихме Любчо Нешков като един от безспорните познавачи на темата за Северна Македония да ни разясни малко. Здравейте, добро утро. Виждате ли някакъв нов нюанс в позицията на България през тази 6-месечна времева рамка? Или по-скоро става дума за онази позиция, за която Кирил Петков говореше и преди, по-бизнес ориентиране, не само история и култура, но и да говорим за икономика, за инфраструктура. Да. По отношение на българската позиция за Република Северна Македония, нещата са много ясни. И към днешна дата, и към този час няма никаква промяна от това, което беше заявено по време на изготвянето на коалиционното споразумение. Знаете, там имаше отделен панел за външна политика и 40 минути, макар и в последния ден по нощите, темата беше Македония. И там имаше две неща, които бяха подчертани и мисля, че и към днешна дата и премиера се ги спазва. Две точки бяха. Запазване на досегашната позиция и по негова инициатива награждане. Това, което той казва вчера и преди седмица в Шпигъл, е точно това нещо. Да се увеличат възможностите за по-интензивен диалог или партньорство между двете страни. Да, обаче един срок от 6 месеца. Точно. Ако не успеем в тия 6 месеца, какво следва? Не, той каза, че и през месец януари очаква първите резултати от това нещо. Мисля, че тук малко влизаме в нични мечтите покрай Коледа. Това е невъзможно да се случи. Още повече, като си има предвид цялото това торнадо, което е от среща през изминалите 24 часа след решението на съвета по общи въпроси. Само през изминалите няколко часа имате невероятни изказване срещу България. Какви не ги знам. Не съм ги чул. Ами да промениме конституцията. Да вкараме македонците вътре. Това е една лидера на опозицията, без който не може да се, да се приеме какъвто и да е закон или промяна в тяхното законодателство. Бояр Османи, министър на външните работи. България е виновна за всичко. България е изолирана. Ще продължим натиска срещу България и едно лично послание към Кирил Петков. 6 месеца са много. Дайте да се разберем за 15 дни. Откъде идва това? От Бояр Османи, министър. А това е само последните часове. Това даже няма 12 часа. С нощи към 11 часа беше едно часово интервю на Бояр Османи по местна телевизия. Пропускам всички останали неща, които бяха отправени и от специалния им пратеник. Че ние се месим по политически начин в историческата комисия, че бившите управляващи са създали цялата тази ситуация, обвинения към бившия служебен министър на външните работи Светлан Стоев, че е създал доста напрежение. По този въпрос новото управление, мисля, че това, което трябва да направи, е да прочете много внимателно един анализ, който е изготвило външно министерство. За случилото се през последните 6-7 месеца. Там много ясно и много бързо ще се стигне до правилните заключения. Като ако не приемаме случилото се преди година-две, то поне през последните 6 месеца може да се смята, че е нещо като продължение на това, което се случва в момента. Там са посочени всички проблеми, които съществуват между двете страни и поведението на македонската страна при опита да намери решение на двустранните ни отношения. То ще се промени ли или нашето ще се промени следствие на този натиск, който над България има? Не, вижте, натиск. Значи аз смятам, че и натиска, за който се говори у нас, е малко преувеличен и той се споменава от страни и от хора, които искат безусловно и които не се интересуват. А виждам през последните 24 часа обикалят разни говорители, които ни казват махнете историята, махнете Гоце Делчев, никой не ни разбира и така нататък. Ама вижте, това са позициите на македонската страна. Ние сме България. Значи не е друг от чужбина трябва да защитава нашите интереси, а ние самите трябва да си защитаваме нашите национални интереси. Това точно е записано. Това ви е прогнозата. Какво ще стане? Вие много точно прогнозирате обикновено по тема Северна Македония. Значи, аз искрено съжалявам, че Македония загуби 4 години. Искрено съжалявам, че тази страна не тръгна по пътя на истинската независимост и не гледа през очилата, през собствените си очила, а през една чужда държава. И тук една връзка да направя с този натиск. Казва, че ни разбират. Всички доклади на Държавния департамент,
на Европейската комисия, на отделни служби, Сърбия се сочи като опасна държава за сигурността и стабилността в региона. Е, добре, проекта, който е срещу нас в съседната държава, той е техен. Тоест, вие имате най-великия аргумент, който е посочен във всички тези документи, че така не бива. Не бива една държава да възпитава собственото си население в омраза към един народ. Това е абсурдно. И ние няма как от това нещо да се откажем или да махнем с ръка. Ако се добави към подхода, който имаме до момента от наша страна и един по-прагматичен поглед, ако говорим наистина за пътища, за икономика, за възможността да имаме полети София, Скопие, за това телефонните ни разговори, като отидем там да не са толкова скъпи, това ще има ли смисъл? Ще проработи ли от македонска страна? Значи, идеята първо за роуминга беше на България от преди 4 години за премахване на роуминга. Това не се случи. Още 7 лева, като минеш границата, така ли? Точно така. Така. Добре, че са новите технологии, вече никой не се интересува с кой мобилен оператор и какво ползва. Е, но тук е, това е посланието. Подход. Вижте, както и ЖП линията и магистралата. Ма ние говорим и строим тази магистрала от 30 години. Ние строим коридор номер 8 30 години. Той път е разкопан. Разкопан, разрушени гранични пунктове. Тоест всички тези неща са факт от 30 години. Дали ще ги има? Ме аз искам да ги има. Нали? Всички ние искаме. Аз имам чувството, че България иска много повече от властите в Скопие, Македония да започне преговори за членство в Европейския съюз. То не е добре, ама явно е така. Да. Любчо Денчков в коментар за ситуацията с Северна Македония. Все си е същата. Благодарим ви. След малко Ути Бачварова в студиото.